няма страх. Е, там питай комшиите, предкачай. Е, там е Атон, на Атон трябва да има. Бабата. Не успяхме. Целият апартамент беше задимен твърде много. Подпалили са бак, не е за първи път случая. Ситуацията е тежка. Дима е навсякъде. Надяваме се, че повечето жители не са били в своите апартаменти. А самата баба колко е възрастна? Честно да ви кажа, не знам. 40 и нещо, 50. И какво точно се случи? Усетихте миризмата? Усетих миризма, видях Дим през прозореца, щях да готвя, при което се подадох през прозореца, излязох през апартамента, вече Дима излизаше. Млади момчета бяха навлезли в входа, за да се опитат да отворят. Те. Опитахме да влезем в апартамента с един пожарогасител, не знам откъде, просто не можеш. Излязохме всички, дойде полицията и пожарната. Видяхме, че мъжа и все още го нямаше, преди малко пристигна. И от полицията и пожарната успяха да изкарат през прозореца. В недобро състояние, но... и веднага се забързахме да помогнем. Аз в момента, в който се качих, горе беше страшна димилка, самите кабели вече бяха паднали и бушоните. И аз веднага по инстинкт се влях от яйкото сучера и завързах самия сучер като маска на самата глава. Взех пожарни гасители и видях и се опитах да вля да възможно най-напред, за да угася. Както влезеш и отвориш самата врата, има дълъг коридор и напред е само вратата. Опитах се да вляза с пожарни гасители, ходех ниско, но обаче имаше прекалено голям пушек и слезах едва ли не почти умрял, както се вика. Бабата успяхте ли да извадите? Бабата успяхме да извадим, аз помагах за съдействието, за стълбата и също така. Консултирахме с жената, тя каза, че е добре. Доколкото чухме, жената сподели, че вътре е имал домашен любимец котка. Мета мъже е там, пристигна тук, що каза, че живее тя със сина си, но обаче сина си не е бил с нея. И това е един съвет нещо, което знам и постиг се опитах просто да помогна на един човек днес. Беше им приятно.
заедно на тези смените. Тя беше страна, къде и... Да, да. Беше от тук, която е така така малък.